You're so generous with us. Ти си толкова щедър. Bless the food, Lord. Благослови тая храна, Господи. And come and eat with us И ела и яш с нас, as we eat with one another. когато ядем един с друг. You're our honored guest. Ние сме почетени от Тебе. Да бъдем... Dear Dad, Благодаря ми Ти, Господи, sending Jesus че изпрати Исус to die for us. да умре за нас. For the meal of all meals. Да стане храната на всички храни, We can eat from Jesus за да today. ядеме днес от Христос. Има ли някой, който да има нужда от Бога тази вечер? Нуждаеш ли се от... Има ли някой, който да знае Бог? Има ли някой... Има ли някой, който има нужда да приеме Исуса сега, който не знаете Исуса? Има ли някой, който дигни ръка, ако искаш Исуса да дойде в твоя живот? Ако ти нямаш Исус в живота си, ако ти нямаш Исус в твоя живот, айде сега дигни ръка и кажи: ела, Исусе, ела, живей в мен, ела тук отпред се помолиме за Тебе. Бързо, ела. Ще помолим да приемеш Исуса като Твоя Бог. Ако сега не си го направил пред всички, направи го сега тази вечер. Защото Той умря за Тебе пред всички. И дай публикли. И дай публикли сол. Айде сега и ти ела да приемеш Исус заедно. So come now and to receive Christ. Бързо, елате тука. Come. Има ли още някой, който каже: аз искам да приема Исус? Ето още една жена. Има ли някой друг иска да приеме Исус? Ела. Ела, не се срамувай, той не се срамуваше от тебе. На кръста пада. На кръста го наковаха заради тебе. Айде сега кажи: мили Боже, благодарим, че прати Сина си да умре за мене лоша смърт, да отнеме от мене лошотията, греха, болките, страха, беднотията. Вземи всичко от мене, всичко лошо, всички болки. Вземи ги. Давам ти ги. Отдавам сърцето си. Ела в мене. Влез в моя живот. Добре дошъл. Аз те призовавам публично. Мой Бог, Исус, мой Господ, мой Спасител, бъди най-добър приятел. Учи ме да те опозная. Помогни ми да те слушам, да чувам Твоя глас и да те следвам всички дни на живота си. Изпълни ме със Светия Дух. Сега. В името на Исус. Амин. Amen and amen. Amen. Сега сподели с някой. Добре дошли сега на празненството. To eat together with one another. Ядеме заедно. Искаме да поканим всички гости от Казанлък, от София. We would like to invite all the Заповядайте, guests. отидете там, вземете си храна. Първо искаме гостите. First of all, we want to